Съобщението. Трета част – истината и къде я намерих. Свещената книга, в която открих истината, е тази, която беше разкрита като продължение на предишните писания и поправител на техните изкривявания. Той е този, който потвърждава истинността на предишните божествени послания, установява общия произход на всички религии, доказва единството на Бог, бди над предишните писания и е източникът на ръководство за цялото човечество. Въпросната книга, която наистина е подходяща за постигане на всички горепосочени цели, е тази, в която открих истината. Съобщението. Част 4. Подробностите за истината, които открих. Умолявам ви да ме изтърпите без нежелание или нарочно отхвърляне, докато ви представям подробно истината, която открих и до която изследователите досега не са успели да достигнат. Като казах това, аз съм напълно наясно с факта, че има толкова много погрешни схващания за истината, които проистичат от умишлени прекъсвания, враждебност или несправедливи и пристрастни предразсъдъци от хора, които отхвърлят диалога, чието случай в този контекст е подобен на този на идолопоклонници, които са цитирани в свещения Коран като казват. Не, но открихме, че нашите бащи действат по този начин, свещеният Коран, 2.6.7.4. Аргументът, посочен в този стих от Корана, вече не е валиден, особено в днешно време, ерата на знанието, когато информацията е лесно достъпна чрез множество медии. Следователно не трябва да има място за каквито и да било аргументи, основани на нелогично наследство. Призовавай към пътя на твоя Господ с мъдрост и справедливо увещание и разсъждавай с тях по по-добър начин, свещеният Коран, 16.125. Нека сега се впуснем в представенето на истината в детайли, като напълно пренебрегваме предубежденията, които действат като объркващи фактори за истината. Търсачите на истината са любезно съветвани да не се оставят да бъдат повлияни от действията на някои така наречени мюсюлмани, като такфирите, отлъчилите и екзекуторите на бомбени атентати, които неправомерно са извършили зверства в името на исляма, религията на милостта, мира и доброта. Също така ви призоваваме да не се вслушвате в призивите на разпалвачи на омраза, които злонамерено се противопоставят на исляма и отблъскват хората от него поради фанатизъм и лоялност към тяхното наследство. Разпространението на исляма стана възможно благодарение на възхода му на арабския полуостров с неговото географско местоположение в центъра на света и поради факта, че това е мястото на къщата на Аллах и Кааба, която е издигната от пророка Авраам, патриархът на пророците, за да покаже, че всички божествени послания споделят един произход – Авраамовата вяра. Следователно, мястото се квалифицира да бъде домът на първата декларация от пророка Мухамед, Аллах да го благослови и с мир да го дари за универсалността на исляма, както е посочено от стиха от Корана. Кажи, о, Мухамед, о, човечеството, наистина аз съм пратеник на Аллах до всички вас от него, на когото принадлежи господството на небесата и земята. Няма божество освен него, той дава живот и причинява смърт. Затова вярвайте в Аллах и неговите думи и го следвайте, за да бъдете напътени. Ислямът установява, че арабите са хора, които се покланят на идоли и погребват младите си дъщери живи. Тук ги осъди, че скърбят и се крият от срам, когато единият от тях беше информиран, че е родил дете от женски пол. Ислямът също намира арабите за хора, които консумират алкохол и практикуват робство. Призовавай към пътя на твоя Господ с мъдрост и справедливо увещание и разсъждавай с тях по по-добър начин, свещеният Коран, 16.125. Нека сега се впуснем в представенето на истината в детайли, като напълно пренебрегваме предубежденията, които действат като объркващи фактори за истината. Търсачите на истината са любезно съветвани да не се оставят да бъдат повлияни от действията на някои така наречени мюсюлмани, като такфирите, отлъчилите и екзекуторите на бомбени атентати, които неправомерно са извършили зверства в името на исляма, религията на милостта, мира и доброта. Също така ви призоваваме да не се вслушвате в призивите на разпалвачи на омраза, които злонамерено се противопоставят на исляма и отблъскват хората от него поради фанатизъм и лоялност към тяхното наследство.
Разпространението на исляма стана възможно благодарение на възхода му на арабския полуостров с неговото географско местоположение в центъра на света и поради факта, че това е мястото на къщата на Аллах и Кааба, която е издигната от пророка Авраам, патриархът на пророците, за да покаже, че всички божествени послания споделят един произход – Авраамовата вяра. Следователно, мястото се квалифицира да бъде домът на първата декларация от пророка Мухамед, Аллах да го благослови и с мир да го дари за универсалността на исляма, както е посочено от стиха от Корана. Кажи, о, Мухамед, о, човечеството, наистина аз съм пратеник на Аллах до всички вас от него, на когото принадлежи господството на небесата и земята. Няма божество освен него, той дава живот и причинява смърт. Затова вярвайте в Аллах и неговите думи и го следвайте, за да бъдете напътени. Ислямът установява, че арабите са хора, които се покланят на идоли и погребват младите си дъщери живи. То ги осъди, че скърбят и се крият от срам, когато единият от тях беше информиран, че е родил дете от женски пол. Ислямът също намира арабите за хора, които консумират алкохол и практикуват робство. Кажи, о хора на писанието, сключете споразумение между нас и вас, че няма да се покланяме на никого освен на Аллах и че няма да му приписваме съдружник и че никой от нас няма да приема други за господари. Освен Аллах. И ако те се обърнат, тогава кажете, свидетелствайте, че ние сме тези, които са се предали на него свещеният Коран. Аллах е създателят, който не е родил, нито е бил роден създателят на небесата и земята. Как може той да има дете, когато за него няма съпруга, когато той е създал всичко и е наясно с всичко? Такъв е Аллах, вашият Господ, няма друг Бог освен него, създателя на всички неща, така че му се поклонете и той се грижи за всички неща. Невидението го обхвана, но той обхвана всички видения. Той е под заглавието осъзнатият свещеният Коран. Всемогъщият Аллах не е предшестван от никой, защото той е първият без начало, и не е последван от никой, защото той е последният без край. Той не е върху нищо, защото не се носи върху никакъв обект. Той не е произлязал от нещо, защото той не е създание и не е вътре в нищо, защото не е затворен, няма нищо като него и той е всевиждащият и всечуващият. Такъв е Господ, чиято заповед, когато възнамерява нещо, е само да му каже бъди, и той е този, когото никое създание няма право да разпитва за действията му, защото той не може да бъде разпитван за това, което прави. Той знае всичко, докато създанията не знаят. Той създаде небесата и земята със справедливост, той предписа милост за самият, той се въздържа да постъпва несправедливо. Той призовава към рая и опрощението с негово позволение и не обича неверието за своите раби. Милостта е правило при него, а наказанието е изключение, както се вижда от думите му, и моята милост обхваща всичко. Свещеният Коран. Ислямът призовава хората да бъдат една нация в смисъл на следване на една религия, както се вижда от стиха, и наистина тази вашата религия на ислямския монотеизъм е една религия и аз съм вашият господар, за това се поклонете само на мен. Свещеният Коран. Ислямът е всеобхватна религия, която се занимава с всички аспекти на духовния и физическия живот. Проявява се в извършването на молитви в джамиите, в съветник, законите и конституцията като елементи на управлението, в икономическите, земеделските, пастирските и индустриалните дейности, в практиката по инженерство и медицина, в домашния живот, в движението на хора по улиците, в спорта, в туризма, в отдих, във война и в мир. Нека тогава разгледаме този факт по-подробно, като прегледаме стълбовете на исляма, най-важният от които е свидетелството, че нищо не е достойно за поклонение освен Аллах и че Мухамед е неговият пратеник, което квалифицира човек да стане мюсюлманин. Този стълб е последван от молитва, акт на поклонение, предписан 5 пъти на ден и изпълняван индивидуално или за предпочитане в събрание. Конгрегационната молитва е предназначена да формира второстепенни социални единици и да постигне единство, което е една от целите на исляма. Мюсюлманите в джамиите усъвършенстват молитвите, като стоят рамо до рамо и крак до крак в организирани редици, формация, която не показва индикация за превъзходство на една група над друга или на благородник над нещастник. Според исляма молитвата е наблюдаван като неразделна част от петъчните служби, както и от двата фестивала
Фестивалът на прекъсването на гладуването и фестивалът на жертвоприношението, които са определени съответно като седмични и годишни поводи, на които мюсюлманите се събират, обменят добри пожелания, осъществяват помирение, празнувайте заедно, разменяйте подаръци и посещавайте семейства и приятели. Зекят, милостиня, друг акт на поклонение се налага на финансово способните мюсюлмани, при което техните излишни пари се събират от тях и се изплащат на бедните и нуждаещите се. Ислямът подкрепя благотворителността, осигуряване на храна на гладните, подкрепа на слабите, обличане на голи, утешаване на страдащите, утоляване на жаждата на жадните, забавление на госта, почитане на съседа и отношение към пътника гостоприемно, независимо дали са мюсюлмани или не мюсюлмани. Постенето е стълб на исляма, който подобрява физическото здраве, пречиства душата и е израз на съчувствие към гладните. Поклонението в исляма е повод, който става свидетел на най-голямото събиране на мюсюлмани и функционира като годишна ислямска конференция, на която присъстват мюсюлмани с различен външен вид, цвят и езици. Това е проява на единство и практическо прилагане на стиха от Корана, който гласи: вярващите не са нищо друго освен братя, свещен Коран, 4.9.1.0. Освен актовете на поклонение, като молитва, милостиня, пост и поклонение, ислямът специално се занимава с темата за произхода и развитието на човека, тъй като хваленето с родословие е било обичайна практика сред хората в миналото. В тази връзка евреите твърдяха, че са деца и възлюбен народ на Бога. Всемогъщият Аллах опроверга твърдението им, като каза: не, вие сте просто смъртни, които Негово е създало. Свещеният Коран 5.18. Аллах също разреши въпроса за сътворението на човека веднъж завинаги, когато казва: наистина, ние създадохме човека от плотна влажна земя. Свещеният Коран 23 часа и 12 минути. Всемогъщият Аллах също установява критерия за разграничаване между хората като основан не на цвят или раса, а по-скоро на добро поведение. Той казва в свещения Коран: о, хора, ние наистина ви създадохме от мъж и жена и ви направихме народи и племена, за да се познавате. Ето. Най-благородният от вас, в очите на Аллах, е най-добрият в поведението. Ето. Аллах е знаещ. Свещеният Коран 4.9.1.3. Пророкът, Аллах да го благослови и с мир да го дари, подчертава тази точка допълнително. Казва: всички вие принадлежите на Адам, а Адам е създаден само от пръст, мъжът и жената в това отношение са равни. Аллах казва: о човечеството! Бъдете внимателни към дълга си към вашия Господ, който ви е създал от една душа и от нея е създал половинката си, а от тях двамата са разпространили множество мъже и жени. Свещеният Коран 4.1. Ислямът също отделя нужното внимание на семейството и насърчава добрите отношения между съпруг и съпруга. Предпоставките за добри отношения са високите качества на съпруга и съпругата, законността на брака въз основа на присъствието на свидетели и писмен договор, а основата на отношенията между двамата е обич и милост. Това се доказва от традицията на пророка Мухамед: най-добрият сред вас, мъже, е този, който се отнася добре към жена си, и в това отношение аз съм най-добрият сред вас. Само почтеният мъж почита жените и само злобният ги унижава, що се отнася до развода. Ислямът не го препоръчва, освен ако връзката не е твърде обтегната, за да продължи. Преди развода трябва да има опити за помирение, защото според една пророческа традиция, разводът е най-омразният законен акт за Аллах. Освен това съпругът и съпругата запазват шанса да отменят развода, стига да не се е случил 3 пъти. Ако помирението не може да бъде постигнато, тогава мъжете трябва да се придържат към инструкциите, съдържащи се в следния стих от Корана: върнете ги с милост или се разделете с тях с милост. Свещеният Коран 65.2. В тази връзка правото на развод, според KNFAQHASSUNNAH, разбиране на суната, принадлежи изключително на съпруга, който може да го обяви сам, да упълномощи съпругата да се разведе сама или пророкът, Аллах да го благослови и с мир да го дари, подчертава тази точка допълнително. Казва: всички вие принадлежите на Адам,
а Адам е създаден само от пръст, мъжът и жената в това отношение са равни. Аллах казва, о човечеството! Бъдете внимателни към дълга си към вашия Господ, който ви е създал от една душа и от нея е създал половинката си, а от тях двамата са разпространили множество мъже и жени. Свещеният Коран 4.1. Ислямът също отделя нужното внимание на семейството и насърчава добрите отношения между съпруг и съпруга. Предпоставките за добри отношения са високите качества на съпруга и съпругата, законността на брака въз основа на присъствието на свидетели и писмен договор, а основата на отношенията между двамата е обич и милост. Това се доказва от традицията на пророка Мухамед: най-добрият сред вас, мъже, е този, който се отнася добре към жена си, и в това отношение аз съм най-добрият сред вас. Само почтеният мъж почита жените и само злобният ги унижава, що се отнася до развода, ислямът не го препоръчва, освен ако връзката не е твърде обтегната, за да продължи. Преди развода трябва да има опити за помирение, защото според една пророческа традиция, разводът е най-омразният законен акт за Аллах. Освен това съпругът и съпругата запазват шанса да отменят развода, стига да не се е случил 3 пъти. Ако помирението не може да бъде постигнато, тогава мъжете трябва да се придържат към инструкциите, съдържащи се в следния стих от Корана: върнете ги с милост или се разделете с тях с милост. Свещеният Коран 65.2. В тази връзка правото на развод, според KNFAQHASSUNNAH, разбиране на суната, принадлежи изключително на съпруга, който може да го обяви сам, да упълномощи съпругата да се разведе сама или. Ислямът е издигнал жената от положение, в което тя е била толкова незначителна, че е била погребана жива, практика, която е осъдена от свещения Коран в следните стихове: и когато се попита момиченцето, което беше погребано живо, за какъв грях беше убита. Свещеният Коран 81.8-9. В тази връзка пророкът, мир и благословите на Аллах да бъдат върху него, казва: погрижете се добре за жените. Доказателство, че всемогъщият Аллах проявява адекватно отношение към жената е, че той се е вслушал. Оплакването на жена от 7-те небеса, както показва следващият стих: Аллах чу думите на онази, която спореше с теб, Мухамед, относно съпруга си и се оплакваше на Аллах. И Аллах огнище на вашия разговор. Ето. Аллах е чуващ, знаещ. Свещеният Коран 5.8.1. Жените в исляма могат да станат работнички, лекарки, търговки и бойци. Думата Емейаролоев, мило отношение, се споменава във 2 глава ALBAQARA на свещения Коран 12 пъти, един от които в стих 228 е във връзка с жените. Относно полигамията, ислямът твърди, че това е превъзходно изпълнение, а не принцип, разрешение, а не разпореждане, привилегия, която зависи от способността да се отнасяме справедливо към съпругите си, както е посочено от стиха на Корана. И ако се страхувате, че не можете да отдадете справедливост на толкова много, тогава един само. Свещеният Коран 4.3.